Вие сте с новините на TVN Добрич на 16 май. Аз съм Ина Виденова. Ето и част от акцентите от днешния ден. Правят нови кръстовища в Добрич. Когато оглеждах обекта миналата седмица, да ви кажа честно, останах възмутен с скоростта, с която карат всички. Започна пръскането срещу кърлежи. Издирването на изчезналия под връх Шиша Пангма алпинист Боян Петров е прекратено. Днес в търсенето му трябваше да се включи и хеликоптер. Китайски спасители претърсваха в района на лагер 1 с идеята да се качат и по-нагоре. След дни търсене и две седмици в неизвестност, Боян Петров не беше открит. Според алпинисти е възможно да е паднал в цепнатина по пътя към върха. Община Добрич обмисля изграждането на нови кръгови кръстовища на възлови участъци, основно по булевардите и улици с интензивен поток от коли. Основната цел е да се предотвратят високите скорости и катастрофите в тези участъци. Първото от поредицата кръгови кръстовища, които замисля общината в конфликтните точки на града, вече се изгражда от фирмата, наета за текущ ремонт и поддръжка на уличната мрежа. Кръговото на 3 март Панайот Хитов е с цел да отбие скоростта на движение, защото почнахме да получаваме жалби. Аз лично минах, когато оглеждах обекта миналата седмица, да ви кажа честно, останах възмутен с скоростта, с която карат всички. Следващото планирано е на улица 6 септември в индустриалната зона. За разлика от останалите, които ще бъдат повдигнати, това кръгово ще бъде само с пластмасови ограничители. Обмислят се и още кръгови кръстовища, които да заместят светофарите по булевард 3 март. Обмисляме и други подобни, включително обмисляме, не сме започнали да ги правим. Трябва хубаво да се огледат нещата на булевард 3 март и Сан Стефано и на 3 март и 25 септември. Всички елементи на кръговото движение, които се предвиждат, ще бъдат финансирани от бизнеса на Добрич по проекти, одобрени от общината. Мерки за обезопасяването на кръстовището на пътя Шумен-Карнобат при село Дибич одобри областната транспортна комисия. Кръстовището е печално известно с множеството катастрофи, които се случват на него. Областната транспортна комисия реши да бъдат поставени нови ограничения на скоростта на главния път Шумен-Карнобат в района на кръстовището край село Дибич. Първоначалното предложение бе там да бъде изградено кръгово кръстовище, което едновременно да намали скоростта и да регулира предимството на автомобилите. Знам, че имаше такива предложения, но мисля, че няма достатъчно место, където да бъде разположен кръга. Новото ограничение на скоростта в участъка ще бъде 60 км в час. Сега допустимата скорост е 70 км в час. Всички мерки са много хубави. Те ще обезопасят кръстовището. Но, така или иначе, който не спазва ограничението, той ще продължава да не го спазва. От пътна полиция се ангажираха да продължат засиления контрол на преминаващите превозни средства в района на село Дибич. Момичетата стояха 2 часа, за които 2 часа имаше около 20 установените нарушения за превишена скорост и те бяха с много малка скорост. Превишената скорост не е фактора довел до тези тежки пътно-транспортни произшествия. Може би е било нещо друго, имало и друга причина. До 15 юни трябва да бъде премахната и спирката, която се намира на главния път близо до кръстовището. Кмета на село Дивич в моя кабинет заяви категорично, че няма нищо против преместването на тази спирка. Даже е говорил и с господин Енев, който там има цех за дограма, спирката да бъде изместена там в един участък. Даже е това нещо тук, което е чертано. Отзади, може да го погледнете, нали? Го черта кмета на село Дибич с дясната си ръка. С еластична преграда ще бъде затворен нерегламентиран път, който се ползва за преминаване на селско-стопанска техника и също е предпоставка за пътни инциденти. Двойно са се увеличили ухапаните от кърлежи в Добрич, сочат данните на регионалната здравна инспекция. От началото на годината са регистрирани над 40 случая при 20 за миналата година. В града пръскането срещу кърлежи започна. До момента са обработени всички детски градини и ясли. Едно от любимите места за игра на децата и отдих на родителите – зоопаркът, днес беше затворен за обработка на тревните площи. Според специалистите е добре пръскане да се извършва всеки месец. По принцип в края на април се почва, първа обработка се прави и след това вече зависи от годината.
ако има проблеми, по-начесто, ако няма. Тая година е, според мен, е проблемна, понеже може би заради сушата и има повече кърлеж навсякъде, не само в зоопарка. Фирмата за контрол на вредителите пръска с професионален препарат и специалистите съветват. 24 часа му е карантинна срок. Хубаво е да не се влиза, където е обработен срещу кърлеж. Той съветва да се пръскат и частните дворове и зелени площи, където се развиват опасните акари, както и да се предприемат мерки срещу ухапване. Хубаво е, значи децата да се мажат с репелент. В принцип, да не ги полазват, защото проблема е сериозен. Обработени са площите и в градския парк Свети Георги, като следващата седмица преди 24 май предстои ново пръскане там в зависимост от атмосферните условия. Ще бъдат обработени и детските площадки в централна градска част и кварталите. Навсякъде фирмите и изпълнители на тези дейности поставят обозначителни табели за карантинния период на препаратите, които ползват. Абитуриентите от 12-ти В клас на финансово-стопанска гимназия Васил Левски в Добрич облякоха тениски за изпращането си вместо официални тоалети. Средствата, които спестиха от закупуването на скъпи бални рокли и костюми, зрелостниците дариха на болно дете. 23-ма младежи и девойки облякоха тениски с надпис «Аз подарих усмивка» за официалното тържество в двора на гимназията. Идея на учениците, може би в началото още на учебната година, решиха да дарят средствата, които биха заделили тук за костюми и официално облекло, да бъдат дарени с благотворителна цел. Зрелостниците решават да помогнат на 7-месечното бебе Марти от Банско с диагноза остра лимфобластна левкемия. Лишавайки се от тоалети, събират 1200 лева за лечението. Просто решихме, че за нас не е толкова важно да дойдем с най-скъпите, най-марковите дрехи, да бъдем с прически, с гримове. Не всичко е пари, не всичко е суета. Преди всичко човек е красив, когато е добър. За нас това е най-важното, да направим нещо добро. Родителите на абитуриентите са съпричастни с благородното им решение. Прекрасни са, мисля, че бяха най-хубавите, въпреки че бяха без тоалети и прически. Мога само да кажа много други родители да прегърнат тази идея и след като държавата ни е абдикирала, поне децата ни да създадат едно голямо бъдеще в България. Благотворителната кампания продължава до края на май. Националният студентски литературен конкурс Боян Пенев ще се проведе за 41 път. Той се провежда по време на дните, посветени на епископ Константин в Шуменския университет и в навечерието на неговия патронен празник 21 май. 45 студенти от 12 университета се регистрираха за участие в Националния студентски литературен конкурс Боян Пенев. Негов организатор и домакин е Шуменският университет епископ Константин Преславски. 41-то му издание ще бъде открито на 18 май пред сградата на ректората. В първия ден на конкурса ще се проведат и четенията пред публика. На 19 май ще се състои поетически пленер. Поетите, младите поети, писатели посещават различни места от региона, запознават се с историята, така да се каже, на Шумен и региона. Тези места винаги са подбрани красиви, тематични, знакови, ако мога така да се изразя. Тази година поетическия пленер ще бъде в Националния исторически археологически резерват Мадара, а с мястото на пленера ще бъде голямата пещера. В края на деня в поетически дуел ще влязат Александър Христов и Александър Николов. Един изключително интересен формат, в който на принципа на този дуел от времето на 17-18 век се сблъскват двама поети, имат своите секунданти, публиката гласува за кой ще бъде победител. В третия ден на Националния студентски литературен конкурс е предвидена дискусия. По време на конкурса ще бъдат представени и 6 книги. 4 на студенти и най-новото заглавие на Захари Карабашлиев – «Хавра», както и книгата на Пламен Дойнов – «Балът на тираните». Голямата награда на конкурса е издаване на книга от университетско издателство епископ Константин Преславски. С всеки дъждовен ден се увеличава рискът експонатите в етнографския музей в Силистра да бъдат повредени. Ремонт не е правен от 2011 година, а заради течовете от 2016 година е затворена за посетители експозицията на втория етаж. Сградата е строена в периода 1853-1855 година и се води за една от най-старите в града. Това е ежедневието.
на уредниците в етнографския музей след всеки дъжд. Преди 7 години ремонтът е бил частичен, но проблемът с влагата остава. Всичката останала част, след всяко снеготопение, след всеки проливен дъжд, протича. Тази година просто тече наред, целият таван тече. И колкото да слагаме найлони и кофи, всеки път на различни места избива. Експонатите в музея са уникални. Някои датират от преди 130-140 години. Сред тях има автентични носии и предмети от добруджанския бит. Повредят ли се, нови няма откъде да бъдат взети. Процепват си ъглите, тавана е прогнил, влага вече теглят стените отдолу, до грамите се разпадат. Експонатите от втория етаж повечето са прибрани. Дървените и метала също е прибран. Имаме тъкани от края на 19 век. Не бъде ли направен скоро ремонт, Силистра рискува да загуби и самата сграда, строена през 50-те години на 19 век и предназначена за конак. Днес нейн собственик е общината. Общината знае за проблема. Съвместно с ръководството на музея подготвяме проект за финансиране, за да ремонтираме тази сграда, основно покрива, и за да спреме този неприятен теч. Този проект ще бъде съгласуван с НИНКАНА и ще кандидатстваме към Министерството на културата за целево финансиране. Разработва се и проект, който ще облагороди и съпътстващата около музея инфраструктура, обещаха още от общината в Силистра. И в края на емисията ни поглед към по-важните международни новини от 16 май. След САЩ, Гватемала също откри официално своето посолство в Йерусалим. Същевременно демонстранти гориха знамената на САЩ и Израел в Турция, а експлозиите във вулкана Килауе на Хавайските острови се засилват. Следват подробностите, събрани в хроника. Гватемала откри официално своето посолство в Йерусалим днес и така стана първата страна, която последва стъпките на САЩ. Израелският премиер Бенямин Нетаняху и президентът на Гватемала Джими Моралес бяха сред официалните лица, които присъстваха на церемонията по откриване на новата дипломатическа сграда в спорния град. Нетаняху поздрави централноамериканската нация за предприемането на този ход, като отбеляза, че той е предприет само 2 дни след откриването на американското посолство в Йерусалим. Израелският премиер обеща, че ще посети Гватемала при следващото си пътуване до Латинска Америка. Хиляди се събраха на протест в Истанбул в знак на неодобрение към решението на САЩ да открие посолство в Йерусалим. Протестиращите се обявиха срещу смъртоносните сблъсъци на израелско-палестинската граница и подпалиха знамената на САЩ и Израел. Ал-Кудс, арабското име на Йерусалим, принадлежи на мюсулманите, беше написано на плакатите, които протестиращите носеха. Американците бяха квалифицирани с обидни имена, а демонстрантите скандираха «Йерусалим е наш и винаги ще бъде наш». Ердоган остро разкритикува решението на САЩ и нарече Израел терористична държава, а действията и срещу палестинците – геноцид. Проливни дъждове и бурен вятър създадоха хаос в 4 североизточни американски щата. Урагани прекъснаха електроенергията в Нью-Йорк, Нью-Джерси, Пенсилвания, Конектикът и Вирджиния. Около 600 000 домакинства останаха без ток. В няколко района е паднала и градушка. На места скоростта на вятъра е достигнала до 35 метра в секунда, като синоптиците предупреждават за опасност от торнадо. Заради паднали дървета и лоши метеорологични условия е спрян железопътния транспорт. Погарите са останали хиляди хора. Мъж и 11-годишно момиче са загинали, след като дървета са затиснали автомобилите, в които са се намирали. Експлозиите във вулкана Килауеа на Хавайските острови се засилиха, а облакът от пепел над кратера се е издигнал на над 3700 метра. Властите обявиха червен код за опасност за авиацията, което означава, че вулканично изригване може да засегне полетите в района. От изригването на Килауеа преди 12 дни вулканична лава е унищожила 37 сгради, повечето жилищни, и е причинила евакуацията на близо 2000 души.
Заплахата от лава и пепел, които бълва Килауея, както и от земетресение този месец, създава огромни притеснения на властите и посетителите на Хаваите. Това беше по-важното от Добрич и региона. Повече новини ще намерите на сайта ни TVNBG. От мен Инна Виденова и екипа ни. Спокойна нощ!